Коста, ще ме правиш ли точно? А, слънце, я не прави една снимка, как сме залегнали тук си. Е, как не, бе? Трябва да правя с това. Мисли ли бяха горе? Да. Ами, Никич, да го видя за снимката сама, за снимката. Хайде, бе, зеле. Ще ти намеря със сигурност до вечера място. Май, нямам къде да го прибера. Е, няма с джубой тук. Човек не съм и с ципа на оттъпо. Това мога да напахам на две бутилки голям. Егер майстър обаче... Беш другото, Дидо. Ако си на вид за гората и тигърчето, ако дойде... Тук съм. Може да победствам. Ако искам. Аз съм да бедствам. Аз съм на вид да бедствам. Кой цак? Кой цак? Клечеро, бе. Не го знам кой. Няма значение. Добрия. Няма значение. Иначе, моля ти се, казах. Ето казата автомата ми да го разчистиш от снега, за да видим колко са дълги. Не, зад съм автомат на ската. Най-отзад. Ето, от 153. Благодаря. Аз съм 164. Значи, колко? 10. Е, от панорамата надолу. Чакай сега, да ви отиди по кръщу. По-минало, да, по-минало. Да, там. Кой чакаме, бе? Въпреки, че може да загрем първо полнаете. Е, това ще направим още 2-3 спуска, не е после молодцата. А, нито чакаме, бе. Тогава беше колкото да ти мине ската. И пара май горе на моста. Е, какво на време на моста рекичка минава. Да, дето ти падна, майче. Тегнах си бутите, не знам кон. Абе, тясната. Не, не. Трябва да си взема нови, Николай. Смисъл, там ако паднеш... А дедо, твоите каква са като твърдост? Меки са, брат, са много гадни. И аз това се чудя, смисъл, твърдата обувка, ама аз сам по себе си не си ги затягам особено. Човек, тази година ще си продам борда, ще оставя само автоматите и обувките си продам, ще си купя къса дъска. Може само надолу и трябва да ще мина мостчето. Да мога да си въртя, да си влизам в гората без никакъв проблем. И една твърда дъска да... Айде, хора, че завряв. Заврях. Ти в момента изтиваш. Е, как го излих? Това не си ли? Крайно това не си били. Еми да, ме заферайте по-добре. Няма да се свескам. Защото тази голяма дъска в тази путера да я вдигаш, чакат се окупай. Колко време ги ме задържат? 10 сантиметра по-късно. Добили сме! Хора, хайде, че ви пече гърба и не е 40 градуса. А къде, Ани? Ани, си спутай, не чака долу. Ама на първата ли по тази? Първата. Да стане по-бързо. Да. Айде, гас.